Аз съм Данио Дивото, част 3. Оцеляване в дивото. Днес ще изпитаме похода на дивото. Ще намерим една диво глиганско пасище, което се говори за него, че има обладана кукла. Затова сега тръгваме на поход с моят снимач, който е най-известният, към дивото. Ще видим дивото. Чакайте да видим. Къде беше тази? Наблизко сме тука. Ето го, парлогата на дивите глигани. Дивото. Ще се престраши да влезна. Тук. Дай са сложили в дивото замъчана с ракия. Но аз съм дивото и няма да пия от ракията. Ще влезна вътре. Оставили са чанта. Влизам вътре. Ще намеря прокълнатата кукла и ще се опитам да се свържем с нея. Хора, тук има кладенец на дивото. Това е прокълнатата кукла в дивото. Няма глигани, няма мечки. Сега ще се опитам с молитва да изкарам тази кукла. Аз съм дивото. Духе, излезте. Оле, обладаната кукла. В дивото елате снимач насам. Какво е това? Страшната кукла тепери ми ръката в дивото. Тази кукла е прокълната на 10 века.